Да. Интересно. Какво ще правя сега? Бум, бум, бум! И сега... Да видим. Да отключаваме рането с документите поне. Да видим може ли да се качиме до при него. Изобщо. Как ще те извада от тук, брат? Ето го. На скалата. На ръба на скалата. Аз мислих до тук и после да мина една там.